Добър ден на всички! От името на целия национален отбор искам да говоря и да кажа, че ние днес сме тук, събрали сме се заедно всички, за да кажем, че вчера не сме присъствали на първата централизирана тренировка на новото ръководство на Българска федерация по борба, защото всички ние искаме да продължаваме да се готвим под ръководството на целият екип на Суслан Фарниев, защото ние успяхме да направим добри резултати. През последната година всички тренирахме много добре, целият национален отбор е сплотен. Виждаме на Европейското първенство, успяхме да постигнем добри резултати. Дори момчета, които не успяха да вземат медали, се представиха на много високо ниво и написахме писмо, което подписахме всички заедно. Всички могат да потвърдят, че собственоръчно всички сме се подписали, всички са съгласни и всички са на едно мнение, че ние искаме да продължим да се готвим под щаба на Суслан Фарниев и сме против централизираната подготовка, която беше обявена от новото ръководство и не може да си обясним каква е причината за тяхното отстраняване, предвид това, че имаме достатъчно добри резултати и всички ние искаме да продължим да тренираме с тях. На нас ни беше казано, че ние нямаме право да продължаваме да тренираме с тях. Затова днес всички решихме, че ще застанем с лицата си, за да може да няма спекулации, като с писмото, както се случи, че ние сме подтикнати или сме накарани на сила да го направиме. Не е вярно, абсолютно всички заставаме зад думите си и това може да кажем за момента. Ако някой има въпроси, може да ни зададе. Ангел Домусчиев от Топ Спорт. Говорихте ли с новия селекционер Стоян Добрев вчера? Видяхте ли се или виждали ли сте се въобще с него някога до момента? Лично аз съм се виждал. С него се видяхме мисля, че миналата седмица имахме разговор и в този разговор го попитах, ние няма ли да имаме възможност да тренираме с старото ръководство, т.е. да имаме право да тренираме и с тях. Те обясниха, че в момента това са новите правила, трябва да сме централизирана подготовка, имаме право да тренираме само с треньорите, които са в момента назначени, няма никой право да тренира с личния си треньор и трябва да се съобразяваме с това, за което мисля, че абсолютно всички момчета от националния отбор не сме съгласни и за това сме тук, за да може да го изразим и да кажем, да бъдем чути, че ние предпочитаме да тренираме под ръководството на Суслан Фарниев и неговият екип, защото до момента сме с доста добри резултати и виждаме, че всички вървим, методиката е добра, целият отбор е добре и така. Даже на функционалните изследвания, след Белмакен, докторите, които ни направиха функционалните изследвания, казаха, че за първи път в тяхната кариера казват, че за 20 дни целият национален отбор е дигнал толкова много функционалността, че те ме попитаха, вие каква методика използвахте. Аз обясних, че съвсем различно тренираме и няма нищо общо с това, което до момента сме правили. И затова мисля, че всички сме на едно мнение и предпочитаме да тренираме с тях. Така на тяхната пресконференция на ръководството, госпожа Злата каза, че това са правилата, който не иска да ги спазва, остава на пейката, цитирам я. Хората около нея си позволиха да кажат как господин Фарниев не е известен никъде, как бил нелицеприятен. С оглед това отношение и тяхно поведение, какъв е пътя напред? Пак ще говоря от името на момчетата. Силно се надявам наистина да се намери някакво решение, да бъдем чути, защото ние искаме да продължаваме да се борим, да представляваме България по най-добрия начин и виждаме, че в момента сме на прав път. За първи път започнахме да работиме по по-различна методика и мисля, че целият отбор вижда, че работиме по по-различна методика и реално и функционалните изследвания го доказват и Европейското първенство доказва, че ние сме на прав път, а ние сме спортисти, не сме политици да се обясняваме в момента това, което правим. Нашата работа е да отидем в залата, да дадем максимум от себе си, когато отидем на световно, европейско или олимпийски игри, да представляваме България по най-добрия начин. Нашата работа е точно това. Ние искаме да се готвиме, да представляваме България по най-добрия начин и виждаме, че с методиката, която до момента тренирахме с стария щаб треньорски, имаме напредък и искаме да продължим да тренираме с тях. Точно това са нашите мотиви, днес да сме тук.
Ако ситуацията остане такава до световното първенство, това означава ли, че вие няма да се борите на световното първенство? Ще бъдете ли поканени? Канени ли сте? И как продължавате напред? Защото един спортист без тренировки не може. Къде ще тренирате като цяло? Ами в момента мисля, че има лагер на 11 на Тетевен. Ще започнем да тренираме. Нали, аз съм контузен, другите момчета, които са в кондиция, ще започнат да тренират. И силно се надявам допреди световното първенство вече тази ситуация да е изяснена и да имаме шанса да участваме и да представляваме България по най-добрия начин и да може да се подготвиме по най-добрия начин, защото след европейското първенство единственото, което се случва е само всеки ден да има някакви проблеми и вместо дори да се радвам на това, че съм станал европейски шампион, развявам флага на България, аз се занимавам с пресконференции, с какво ли не, вместо да се чуда как да тренирам и да се подготвя за предстоящото световно първенство, предвид това, че има много повече държави, които в момента тренират, а ние в момента се чудиме как да оправим ситуацията тук и да можем да тренираме по най-добрия начин за нас. Суслан Фърниев в момента в България ли е? И кой ще продължи да се грижи за вашата подготовка от тук насетне? Ами на лагера от 11 целият тренерски щаб ще е на лагера и ще продължим да се подготвяме както сме се подготвяли до момента и не мисля, че ще има някакъв проблем в това. Видяхме как започна седмицата с поставянето там на една заповед в залата на Диана и се обособи горната зала само за националния отбор. Това достатъчно ли е като начален ход на Станка Златева към вас? Изобщо и към подготовката ви? Ами не мога да отговоря точно на този въпрос. Не знам какви са мотивите над това решение. Ние до момента винаги сме тренирали и в двете зали. Просто националният отбор в момента не е много голям. Около 15 на човека сме общо и на двата тепиха сме се събирали. През повечето време сме тренирали в долната зала, в горната зала за тренирали повечето дечица, защото те са много повече като брой. Свободна борба и жени също тренираха в горната зала. В момента вече само централизираната подготовка, доколкото разбрахме, има право да е на тези 6 тепиха, които са горе. Във връзка с въпросите на колегите, как от тук нататък продължава вашата подготовка, къде ще бъде и изобщо ще бъдете ли заедно в създалата си ситуация? Мисля, че... За момента ние се готвим за републиканско първенство и ще почваме подготовка от 11 май на Тетевен. След това ние и нашите треньори още не могат да кажат, защото федерация не дава критерии как можем да участваме на световно първенство. Какви състезания трябва да спечелим, какво трябва да правим, няма нито един официален документ. Готови ли сте да бойкотирате в такъв случай, ако не ви дадат критерии? Вие говорите лично за мен ли? Не. Но аз не мога да кажа за всички, но лично сам аз не искам да бойкотирам, искам да участвам и да представлявам България на световно първенство, но ние искаме да се подготвяме за световно първенство с треньори, които са били преди в национален отбор. И между другото искам да кажа, че ние още искаме да попитаме федерация, но да не попитаме, а те да кажат своят отговор, защо те няма да продължават да работят с тези треньори, защото този отговор на Станка Златева в предишната пресконференция, че те са подали оставка, аз тогава искам да видя този документ за оставка. Защото никой не е виждал документи, че те са подали оставка. БНТ Цветелина Абрашева, това, което излагате тук пред медиите, говорихте ли го лично с ръководството на федерацията, с Станка Златева? Какво и казахте, ако сте се срещали и тя какво ви отговори? Лично не съм говорил, защото от федерация никой не ме обажда, не знам как на други. Видях Станка Златева на републиканско за юноши, защото аз съм бил там
Тя е видяла ме, поздрави и питаше само как си. Аз отговорих добре и това е. Тя е даже не честитила мен за сребрен медал от Европейско първенство. Какво можем да говорим тогава? Кирил, някаква среща имахте ли с Танка? Разбрахме лично не, но... Ами не, лично не сме имали среща. Говорихме с треньорите на националния отбор, които са в момента. С Стоян Добрев лично имах среща и когато попитах, нали, дали може да тренираме и с лични треньори, може ли да се подготвяме под тяхното ръководство, те казаха, че няма никакъв шанс, защото в момента вече има решение да е централизирана подготовка и абсолютно през цялата година ние трябва да сме в тази централизирана подготовка, дори и когато няма лагери, ние трябва да сме там и нямаме право да тренираме с лични треньори по клубове, които до момента е било така. Всеки един клуб тренира преди републиканско и когато няма лагер преди голямо първенство, си тренираш в клуба, който си, а след това, когато има, нали, треньор, лагер, отивате с национален отбор, примерно извън България и се подготвяте на този лагер. Но в момента ще е централизирана подготовка и за това ние сме тук, за да кажем, че вчера не сме присъствали на първата тренировка поради тази причина, че не сме съгласни с тази централизирана подготовка. Отказ от ваша страна да присъствате на тази централизирана подготовка. Днес пресконференция, подготовка в Тетевен, докъде може да стигнете в действията си, за да убедите ръководството, че искате старите треньори? Ами надявам се вече да се вземе някакво решение и да се чуе нашия глас, защото не мисля, че съм само аз или само Семен, или виждаме, че сме целият отбор, който бяхме и се надяваме, силно се надяваме да бъдем чути и да може да се променят нещата, за да може ние да се подготвяме по най-добрия начин и да сме спокойни за това, че когато отидем на световно или на Олимпийски игри, ще представляваме България по най-добрия начин. Това е нашата цел, да може да се подготвиме най-добре и мисля, че всички смятаме, че това е най-доброто решение за нас. Така се случи, че успях да посрещна и тримата треньори след европейското. Всички от тях имаше така една забележима болка, че вече няма да водят съответните стилове. И ето пак противоречието с госпожа Станка Златева, която казва, че те сами са решили да напуснат постовете. Семен преди малко коментира, но може и ти, ако някой друг иска. Ами реално те не са подали някакъв документ, с който да обявят, че напускат, нали? То беше ясно, че беше казано, че след Европейското първенство всичко ще се промени, че състава ще се промени, всичко от началото ще бъде променено, както се и случи, но ние точно това искаме, треньорския щаб да остане същия, за да може ние да се подготвяме по най-добрия начин и така. Тъй като колегата попита за така обхвана въпроса и с другите стилове и другите треньори, наясно ли сте да кажем със свободния стил, тъй като тук виждаме обединение при вас с класиците, но там как стоят нещата, дали има комуникация с новото ръководство и така нататък? Тук не мога да отговоря, защото мисля, че ние отговаряме сами за себе си и сме всички заедно. Дори за първи път виждам целият национален отбор да сме единни и да сме на едно и също мнение. Нали, хора сме, различни сме, всеки може да има някакво различно мнение, но в този случай виждам, че абсолютно всички сме заедно и сме на едно и също мнение, което мисля, че доказва. Така да поговорим за най-лошия вариант. Не отивате на световно. Какво става с вашите кариери за напред и ще прелея ли това чашата вече да се рискуват кариерите на 12 човека шампиони като вас в различни възрасти? Ами мисля, че тук има дори момчета Недялко Петров, който е малко по, нали, над 30 години, сега ще стане и трябва да се замислим добре какво ще се случи, защото ако наистина не ни бъде позволено да участваме на световното първенство, това ще е много лошо за нас. Силно се надяваме това нещо да не се случи, защото ние на първо място искаме да представляваме България, да се борим за България и да развяваме българския флаг. В кой клуб си няма никакво значение, защото когато изляза на световно първенство не казват в кой клуб се боря, а казват, че съм от България. И реално ние искаме да дадем всичко от себе си и да се подготвим по най-добрия начин, защото вече два олимпийски цикъла успях да се контузия и нямах шанса да се представя на ниво на Олимпийските игри. Може би това може да е и последния ми олимпийски цикъл и искам, мисля, че не само аз, а всички момчета, да се подготвим по най-добрия начин и виждаме, че нещата се случват по този начин. Т.е. с това ръководство, с което
тренирахме до момента с този треньорски щаб, нещата ни се получаваха и вървяха в много добра посока. Точно за това ние искаме да продължим да работим в тази посока, за да може да представляваме България по най-добрия начин. Ами, те още от самото начало знаят, че сме зад тях. Ние сме дори преди няколко дни си писахме и той дори ме посъветва. Нали? Той беше в много тежка позиция, дори в Инстаграм, нали, изрази това нещо, което мисля, че това е емоционално и този пост е повече емоционален, отколкото да е някакво решение, защото все пак всеки го напада в момента, той е под много голям обстрел, той е в чужда държава и всички, не всички, нали, но много голяма част от хората го нападат, а пък той е дошъл да ни помага, за да може ние да постигаме нашите успехи. И мисля, че доста добре си върши работата и е голям професионалист в това отношение. Точно за това ние сме тук, за да може да имаме шанса да продължим с тях да се подготвяме. Към Семен Новиков. Семен, с оглед всичко, което се случва, съжаляваш ли, че дойде тук 24 години и чакам олимпийска титла, ти я донесе и отношението към теб е, меко казано, скандално? Аз не съжалявам, защото това отношение е само за момента от новата федерация по борба, а почти 80% или всички хора, които срещам, даже навънка, в социалните мрежи, целият български народ ме подкрепя и много хора говорят ми благодаря, че дойде да състезаваш за България и за мен е много приятно да чувам тези думи и ще продължавам и занапред да печеля титли за България. Ами, мисля, че ние сме един отбор и сме заедно винаги. Може да сме в индивидуален спорт, но като отбор сме заедно, защото трябва да си помагаме. И ние тренираме по цял ден заедно, по цял ден сме заедно и мисля, че сме един сплотен отбор, независимо кой с каква националност е и дали е натурализиран или не. Мисля, че ние сме един отбор. И аз от началото, когато дойдох в национален отбор, не усещах някакво притеснение, че аз съм натурализиран или... Само имаше една проблема, че не знаех добре български. Вече нямам такива проблеми. Да се върнем назад във времето. Станка Златева, доколкото си спомням, не искаше при Серафим Бързаков да тренира едно време. Това сега нали е малко двулично да налага такива правила задължително. И другото, не трябва ли да има лагери с националния селекционер, примерно месец преди световното, не още от сега да се почва само с него и да ви налага такива правила? Ами до момента винаги е било така. В тази насока на централизираната подготовка има клубове в България, които са с по един-двама състезатели, лични треньори, и те ако нямат право да тренират двамата състезатели, които имат, ако ги вземат в централизираната подготовка, тези хора какво трябва да правят? Как ще получават заплата за това, че вече нямат кой да тренират и каква е логиката на клубовете, при положение, че трябва да ходят всички най-добри с централизирана подготовка и да нямат право да ходят при личните си треньори? Аз не мисля, че има логика в това нещо и за това сме против. Вие имате често лагери всички в чужбина. Така ли е в другите държави с централизираната подготовка или там има отделни клубове, отделно ли тренират, заедно ли? Аз мога да кажа как беше в национален отбор в Украина. Ние имахме всеки месец лагер,
например, там 2 седмици лагер, 2 седмици ти се прибираш и тренираш вкъщи със своят личен треньор. Но когато ние имаме в национален отбор лагер, лични треньори могат да дойдат на лагер. Аз говорих с Стоян Добрев също в Бургас на републиканско първенство. Той ми казал, че лични треньори не могат да дойдат на тренировки и на лагери с национален отбор. Който аз не разбирам защо. Ами надяваме се по-скоро вече да се реши това нещо и да се вземат някакви мерки, да бъдем чути, за да може да не трябва постоянно да се обясняваме, да ходим на пресконференции и какво ли не, да се съсредоточим над важните неща и над нашата работа, защото на първо място ние сме спортисти, нашата работа е да тренираме, да се готвим и когато отидем на състезание да представляваме България по най-добрия начин, а не да се занимаваме с такива неща, в които трябва в момента ние да се занимаваме. Казваш, че не нали, за пресконференцията, но нали време пък в крайна сметка накрая да дадете една обща пресконференция, да поканите госпожа Златева и хората около нея. Виждаме, има доста места и всичко да стане ясно пред обществото веднъж за винаги. Вие окей ли сте на такава идея и бихте ли предложили? Ами, лично аз бих казал, че нямам никакъв проблем да застана и да говорим, но ще се радвам, ако наистина нашите думи бъдат чути и се вземе някакво адекватно решение, защото до момента всичко, което се случва, не мисля, че има някаква логика в тези неща. Но аз искам да кажа, че по принцип нас и предишната федерация не посрещаше на летище, но Христо Маринов, предишен президент на федерация, винаги е бил в залата и на всяко и световно и европейско първенство и винаги, когато ние печели медали, дойде да говори честито и винаги е бил до нас в такви важните моменти и важните състезания. Даже обаждане не получих след европейска. Аз тук мога да кажа, че след европейското, 2 дни след това получих обаждане от новия председател на Българската федерация по борба Станка Златева и тя ме поздрави за медала и това беше като цяло нали, разговора. Каза честито Кирчо и така. Почти всички тук сте от клуба ЦСКА. Наблюдаваме нали, постоянни съобщения в официалния сайт на федерацията срещу собственика на клуба, собствениците Гриша и Даниил Ганчеви. Смятате ли, че всичко, което се случва е и реваншизъм към него от страна на федерацията? На новото ръководство на федерацията? И може и да има някакви лични подбуди на някаква война или не знам какво точно да кажа, но от цялата ситуация потърпевшите сме ние, т.е. проблемите идват за нас. Това мога да кажа. Всички на масите ли сте поканани в националния отбор от Стоян Добрев или само определени хора от вас? И кои не са? Защото всички сте шампиони с медали, доказали се в последното време. Аз не съм имал обаждане от никой от новото ръководство. И аз също. И аз също не съм имал обаждане от Стоян Добрев. И аз също не съм имал. На мен Бастоян ми се обади. На мен Бастоян ми се обади лично, аз му казах, че ще отида.
но с течение на обстоятелствата взех решението да не го направя. Аз лично получих обаждане и пак, както отговорих, бях на среща с него и обсъждахме, нали, какво точно ще се случва за напред и така. Аз лично нямах обаждане, но пратиха писмо с покана на спортен клуб по борба с ЦСКА. И аз още исках да кажа защо съм против централизирана подготовка. Една от причините ми е, че там тренират заедно момчета и мъжета. Но, кадети, юноши и мъжета. Аз не разбирам, ако някой ми ще накара да се боря срещу кадет и не дай Боже, той ще получи контузия, защото той е по принцип още дете, как може да се бори срещу мен. И той, ако ще получи контузия, на следващия ден ще има новини, че олимпийският шампион Семен Новиков контузии български деца. Аз не искам нещо такова. Защото онзи ден аз имах чест да чета новини, че окупирах залата в Дианабад. Личен ми е треньор Сослан Фарниев, че ние окупирахме залата Дианабад на втори етаж, който не е истина. Аз също искам да кажа, че казвам се Даниел Драгомиров. Аз съм физиотерапевта на този отбор, тези момчета, на тези мъже. И искам да кажа, че да бъда коректен, бях поканен от господин Стоян Добрев, но считам, че съм бил рамо до рамо с техните трудности и тързания до момента, във всичките им успехи и заставам плътно за тях и няма да бъдат лишени от моята грижа до краят, какъвто и да е той. И смятам, че не заслужават тези отношения, които в момента се изсипват над главите им. Те са абсолютни професионалисти и трябва да бъдат оставени да правят това, което могат. А те могат да се борят по-добре от всеки друг на тази планета. Доказали се го. И ако очакваме успехи от някой, който в момента се бори в класическия стил на българската борба, аз мисля, че това са хората. И ще им окажа подкрепа до когато трябва. Това е, което искам да кажа. Планирате ли да имате среща, да поискате такава и с министъра на спорта? Видяхме вчера, той имаше среща с госпожа Златева за проблема с залата. Всичко се реши много бързо и децата се върнаха в залата. Надяваме се да се оправят нещата и след тази пресконференция да бъдем чути, да бъде взето някакво решение и да направим някаква среща, в която да се разберем по някакъв начин как да процедираме за напред, за да няма ощетение от ситуацията и да може ние да си вършим работата и да се подготвяме по най-добрия начин за предстоящото световно първенство, защото времето напредва и така ще стане, че ще дойде време за световното първенство и ние вече няма да имаме време. Така че надявам се час по-скоро да се оправят нещата, за да може да почнем подготовка за световното първенство. Другото е ясно, че никой от вас няма да говори за финанси, но все пак всичко изплатено ли ви от федерацията до момента, което се чакаше като месеци, ако не се лъжи 3 или 4 месеца чакахте възнаграждение? За момента още не е, защото ние не сме подписали договорите с федерацията, тъй като има много неясноти по договорите и в тази ситуация, която се случва в момента, чакаме да се изяснят някои неща по договорите, за да знаем какво точно да направим и когато се изяснят тези неща, да може да подпишем договорите и да си вземем заплатите, които трябва да вземем.
Аз даже не съм видял своя договор, защото никой не ми обажда от федерация за договор. Добре, пак към Семен Новиков. Така, ако пак се развият, не дай си Боже, в най-негативен план нещата, колкото знам по право, нямаш право вече да сменяш държавата. Означава ли това, че може да се сложи край на твоята кариера още на тази възраст? Аз не планирам пак да сменям държава. Аз исках би да тренирам, като ние тренирахме в предишния национален отбор, имахме хубава атмосфера, хубаво се подготвяхме, имах усещане, че съм в хубава форма по време на тренировки. Така, ако няма да, но както вие казвате, няма да бъде така, каквото ние искаме, аз още не мислех, но аз печелих каквото исках олимпийската титла. Даже ако ще се откажа от борба, аз направих каквото исках. Аз постигах своята мечта. И още нещо, винаги като им се каже, нали, че Суслан Фарниев да направи олимпийски шампион, казва, че това е безумно, че няма как треньор да направи олимпийски шампион за 2 месеца, че работил много малко време с тебе. С какво ти помогна за тази олимпийска титла и с какво е по-различно от другите треньори, с които си работил? Но Суслан Фарниев и аз по принцип не говорихме, че той направиме олимпийски шампион. Той винаги говори, че помогна ми да стана олимпийски шампион и аз мога да кажа, че той говори малко помогна. Аз говоря по принцип, че той много ми е помогнал, защото ние с него тренирахме от февруари месец до август месец. На 8 август аз вече имах финал, на 7 първ ден на състезание. От февруари месец ние започнахме да се подготвяме за Олимпийските игри, а не като говорят там други треньори или от управителния съвет хора, че ние тренирахме само 2 месеца. Но даже ако би ние тренирахме 2 месеца преди Олимпиада, аз не мога да разбирам, тези 2 месеца не са важни ли? Всяк ден е важен в подготовка за важните състезания. Ние се подготвяхме 7 месеца. Направиха, разбира се, някоя част от моята спортна кариера помогна да дигнам ниво Суслан Фарниев, някой от тези треньори, с които аз още тренирах в Украина. Това всичко е заедно, един механизъм. Като оценката за работа и отношението му, че всички така родени в България на масата са твърдо зад него. Като едно семейство ли сте с него и отношението ли е най-важното? Ами мога да кажа, че отношението е много добро и цялата атмосфера в отбора е много добра. Мисля, че и момчетата, които са тук, могат да потвърдят, че ние сме станали един сплотен отбор, тренираме много добре и се подготвяме по най-добрия начин, по който мислим, че може да се подготвим. И мисля, че атмосферата е много добра. Когато сме имали някакъв проблем, независимо от каква националност е, нали, винаги е помогнал с каквото може, каквото и да сме попитали, не ни е отказано и така. Мисля, че това е правилният път. Извинявайте, може би вие имате въпроси за други момчета. Да не кажа, че само Семен и Кирил говорят, защото те са готови, а други не са готови. Абсолютно всеки от тях може да вземе думата, ако иска да каже нещо и за треньора, и за ситуацията между ръководството на федерацията и вас. Така че... Ами аз, примерно, вярвам на този човек, на Суслан Фарниев и неговия щаб и един вид, ако не вярваш на треньора си, че неговата методика е правилна, един вид няма как да станат нещата. И ние сме като едно цяло. Така ни е сплотил, че
как да го кажа, едно семейство сме. Аз за първи път в националния отбор виждам толкова сплутен колектив. И работата му е безупречна за сега. Даже и до сега. Аз мога да кажа за господин Суслан Фарниев, че не само, че е професионалист, но е и човек, който застава зад думата си. Аз се контузих 2 седмици преди световното първенство. Той застана зад мен веднага. Каза ми да отида където трябва, каквото трябва ще направим, да се възстановя и да започна отново да тренирам и да се готвя. Затова подкрепям този човек, защото рядко се случва човек да застава зад нас не само когато печелим, но и когато сме в трудна ситуация. Силни думи от всички вас, обаче на тяхната пресконференция ще цитирам така човека до Станка Златева от ръководството. Те какво искат, Стоян Добрев им даваме, в случая сменяме Трабанче с Майбах, нелицеприятния Суслан Фарниев и всичко останало. Смисъл, с оглед това, което го казват пред цялото българско общество, вярвате ли наистина, че ще ви послушат и ще върнат Суслан, защото за мен това е загубена кауза? Ами, не мисля, че има значение човек как изглежда или каква националност се мисля, че има значение човека какъв е като треньор, всъщност, защото и като човек, защото нали, на първо място той трябва да бъде добър професионалист, който да обича работата, която има и да дава максимум от себе си. А в това отношение мисля, че Суслан Фарниев е наистина голям професионалист и го е показал за тези, мисля, че почти година, в която вече и аз тренирам с тях. Виждам, че е голям професионалист, постоянно се обръщат внимание на детайлите, за което е най-важно за един мъжки национален отбор. Най-важни са детайлите. Ние вече сме изградени като борци, знаем, всеки има някакъв изграден стил. Ние не можем първо да почваме да изграждаме нов стил, но може тези грешки, които допускаме, да бъдат изчистени, защото мисля, че и някои от нашите момчета, които загубиха състезанията в момента, са заради някакви малки грешки, които са допуснали. Нали, това е идеята на големите атлети и спортисти, да сведат до минимум грешките, за да може, когато си натъпиха на тези 6 минути, ти се подготвяш цял живот за тези 6 минути, да не допуснеш грешка и да можеш да победиш противника. И мисля, че в тази насока той е добър треньор, независимо кой какво казва, нали, кой като треньор колко успех има. Мислиме, че за нас това е най-доброто и за това сме тук. Аз тук лично не мога да отговарям, защото не съм бил лично там и не съм видял с очите си и ако коментирам няма да е окей. Затова аз не мога да... Нямам представа какво точно се е случило и как точно са процедирали за цялата ситуация. То стана много голям шум, но аз не съм бил и няма как да знам какво точно се е случило на самото състезание. Аз когато отидох, вече всички бяха изскочили на тепиха и се крещеше постоянно, само това помня. По принцип, тук винаги има поправки в жребия, защото финалисти от предишните първенства отиват в различни потоци, за да срещат на финала. Той вкараше просто своето виждане, за да подобри борба и да влизат в национален отбор по млади момчета. Това той коментираше. Друго, обижда ли ви и омаловажава ли успехите и постоянните твърдения на госпожа Златева и компания, че са тук, за да извадят борбата от калта? Само да цитирам, при управлението на Христо Маринов за 8 години над 70 медала само за мъже и жени от Европейско, световно и Олимпиада. След 24 години чакане на 2 олимпийски титли, според тези хора всичко това е дъно и као. На тези твърдения как ще отговорите? Ами мисля, че вървим по много добър път, защото виждаме, че от 20 години или колко е на Европейско първенство не сме имали 3 финала.
И другото, което е почти всички състезатели, които участваха, са в топ 8. Допуснали са грешка, някои от момчетата, които загубиха, не са загубили от случайни борци, загубили са от световни или европейски шампиони и то не е 8-0, както преди години се е случвало. Нали? Всички виждаме, че нивото ни се вдига и работиме в правилната посока. Мисля, че е хубаво да се обръща внимание и на по-долните възрасти, за да може след като ние приключим с нашите кариери да има, нали, отдолу кой да ни замести, и затова мисля, че е хубаво да се обръща внимание и на тях. Говорим вече 40 минути, нещо като финални думи от вас, ако решите да се обърнете директно към госпожа Злата и хората около нея. Аз бих искал да кажа, надявам се от името на всички, че се надяваме силно да бъдем чути и да се вземе под внимание това, което ние казваме, защото не съм само аз или един-двама, ние сме целият национален отбор и силно се надявам в най-скоро време да се вземе някакво адекватно решение и да се оправи тази ситуация, в която сме поставени в момента, за да може да се подготвяме по най-добрия начин и да представляваме България, а да не се занимаваме с такива неща, в които в момента трябва да се занимаваме.